Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Последното видео, което качих, беше на 31 декември. И преди да кача това видео, тъй като както виждате се снима на 6 януари, т.е. вчера за вас, ще съм качил ново видео и може да отидете да го погледнете. Реших да направя едно тролче с колата ми, така че може да отидете и да го видите. Разбира се, вие ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Влизаш във фитнеса на 1 януари и какво да видиш? Боже господи! Добре. Тързам! Между другото, очудващо, първият ден, който встъпих във фитнеса тази година, беше почти празно. В смисъл, очаквах наистина много хора да се изсипят. Понеже всички знаем, всеки си казва, бе, ще почва от следващата година. Е, да бе, ма тази година нещо беше празно. Не, че се оплаквам, предпочитам да е така. Но той ще се свали гащата и аз виждам едно малко парченце. Харибо. Аз казвам, в смисъл, какво трябва да правя с това, този... Пре, колко наистина е малко. 5 минути наистина, ама в моята представа е, тогава съм се спрел от топър. Нещо друго, свирка да ти направя. После, след подкаст. Да спрем. След подкаста, ясно. Парченце Харибо. Алармата. О, този измислил нещо гениално, да видим. Когато се обърне на другата страна, телефонът му се изстрелва автоматично някъде на майната си. И какво ще стане с него? Ще оцелее ли изобщо до края на това видео? Ами... Вари се, доколкото виждам. А, не, лад, чакайте, какво стана? Не падна ли във водата? Явно не. Напуснал съм. Охо! Мале, то пичко, време си играл да го направи това нещо. Айде на влакчето! О, има и кейсове. Така. Комино от кейсове. Потегля влакчето напред още. Басло вирча накрая ще стигне в ръката му и ще го изгаси. Не оцели. Втори опит. А, готово. Продължава. Направи почти цяла обиколка в стаята. Алелей, през прозореца. Добре, това определено не го очаквах. Тук пък имаме и танк, който с хренвирш изгаси алармата. Бре. И човека продължава да си спи. Между другото, това би била една наистина много добра реклама на кейсове, защото телефона изглеждаше здрав на земята. Хеле отново. Моето досадно аз ще ви прекъсне за секунда, защото искам да благодаря на партньорите ми от WinBet за моя промокод HEX в техният сайт. Използвайки него, ако сте нов потребител, получавате първоначален бонус до 100%, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Важи само за нови потребители и нови акаунти, или ако имате акаунти, никога не сте депозирали в него. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега ви пожелавам приятно гледане. Звъниш на приятеля, който не обича да говори по телефона. Той аз ли съм? Буквално телефона е последното нещо, което ползвам за разговори. Правиш ме, Изабело? Как си? Какво правиш? Мандарини бели. А? Здрасти. Как си те питам? Какво правиш? Нищо. Ко да правя? Мандарина беля. Аха, мандарина белиш. Кажи ли, какво става? Какво се случва? Ало? А? Имаме ли връзка? Та чувам. Интернета прекъсва. Как те не ме чуваш, бе? Що не ме писа? А така, какво ми се обаждаш? Нали? Е, що тъй? Какво? Те напиши? Няма желание. Ей, какво става? Това съм буквално аз през 2 секунди, когато някой не ми отговаря. Ехо, къде си? Защо не отговаряш? Мандарина беля, не може ли чу? Да бе, чух там, а нещо друго, освен той. Няма отговор. Не ме харесвам. Ясно. Айде да пиши ми го, какво ми се обаждаш?
Айде, чао. Като чуя бе, жена ти, добре ли си? Добре, айде, чао. Добре, хареса ми. Я напишете вие долу в коментарите какво обичате най-много. Да си пишете, да си говорите или да си пращате гласови. Какво имаме тук? А. Вау! Вау, там вкъщи! А. Добре. Спайдърмен? А, не стига, бе! Това последното беше прекалено. Просто не как знам се по... случи? Ми надупих се и така. Моля? Какво да правя? В главата ми е пълна каша. Василия, тебе питам. Мене ли? Защо? Юле, как се е случило? Каза ли на вашите? Кво е старало? Някой знае ли? Добре, да е смисъл, мамо... Какво, мамо? Ти разбираш ли, че огромни грижи ми слагаш на главата? Как може първо мимето идва, след това Юлия е бременна от тебе? Ти какво правиш? Има ли други? Ай, Васко! Това беше грешка. Смисъл от наистина... Макар... Чакай малко, това пичте ли на 12-13? What? Грешка бе, Васко. Грешка един път. Ми, два пъти е грешка. Кво как да грешка? Пича се объркал, какво да кажа? Значи цялата треперя. Не мога да се побера в кожата си. Това не е детето, което отгледах. Ау. Васил не е такъв. Не мога да го позная. Нали? От кога сте заедно с моя син? Абе, заедно. Не сме заедно. Явно сте били заедно. Абе, то беше от съжаление от тая смисъл. Стига, бе! Как може да го кажеш това нещо пред момичето? То беше от съжаление. Вау! Как така от съжаление? Еми, ето. Те така. А, сети се. А и е така. Много добър отговор. Аз ако бях на нейно място, директно Майк Тайсън в главата му правя на тоя. Стана ми мъчно, че Васил мисли само за Мария и на всичкото отгоре не каза и на майка си. Явно не му пука за мен, но аз съм бременна от него. Смятах, ами, че... Май не си единствената обаче. Ме обича. Искам да ме обича. Мисля, че трябва да бъда обичана. Майка ми беше права. Момчетата са страшни. Просто не знам. Еми, наистина останах без думи. Ало, лична карта имаме ли? Внимавайте с кого какво правите, за да не стават такива ситуации, че е лошо. Когато жена ми звъне и каже, че трябва да поговорим като се прибера. Чао! Изпращам 3 реда мило съобщение. Like your message. Нали? All right, guys, I'm in Zed's room and look at this. So this телевизор is a sound bar. Моля, долара. Okay, go ahead, open it up. It's a $100,000 TV. От който излиза телевизор? It literally looks like what? It comes out of thin air because it's foldable. And it folds inside. It's 65 inches and it comes out of literally nothing. Wow. This is the craziest thing I've ever seen. Да бе. Наистина е така, обаче 100 000 долара за това нещо. Маняк. Човек, някой може да си купи къща за тия пари. Често казано, не бих ги дал за такъв телевизор. То направо цяло кино мога да си направя за толкова пари. Има само два варианта в този живот. Да? Господи, не съжалявам за къснението, няма се повтори. Наистина успах се, тръгнах докато се облека, тичах до училище. То ми закъснява в автобуса, наистина женете, няма се повтори. Няма проблеми, моето момче на секс се случва. И вариант 2. Ей, си баряк мръсен! Ако ми пишеш отсъствие, ще ти еба майката! Има само два варианта. Здравейте и днес ще ти покажа как набравих ето това худи от листа. Майко ми, добре, може би също така прилича доста и на скафандър. Да. Намерих ето тези листа от лещиково дърво и доста ми харесаха, защото са доста големи, гъвкави и също така не бяха изсъхнали напълно. Започва да избирам най-големите листа да и започва да ги лепя на широчина, за да станат като дълги ленти от листа. След като бях доволен от самата дължина на лентата, започва да комбинирам и самите ленти. Да. И по този начин става парче, което наподобява плат. След това направих качулката, която доста прилича на каска. А това ми е първият обис, който се опитам да го обличам, защото не смех да го сложа вкъщи, за да не се разпадне. Но чудващо беше доста издържливо. И да, тук вече виждате Мария как ме покрива с листата. Представи си някой мините настъпи. Това между другото е много добра идея за пранкове. Я, заряна нова година. Моля! Това наистина ли е било така? Като гледам лайковете, най-вероятно да. Поляците са просто различни. И каква беше идеята на това? Курва. О, курва!
А телефон? Еми, бляд, замина телефона. Добре го затвори. Нав модел български бойлер. Боже господи. Айде готови сме, изкъпахме се. Случва се. What? Това Мерцедес са го пуснали по пътя ли, бе? Концепцията за това чудо си спомням преди колко години беше пусната и нали имаше само някакви минимални клипове в нета за него. Ама това да го видиш на пътя, наистина ще се почувствам, че се едно живее в бъдещето. Упс. Бау! Мали! Уби телевизора, направо го пръсна! Намерихме старо видео с тенък на 7 години и няколко месеца. Браво, браво! Я помахай с ръчичка на тата! А, така... Стига, стига, маха вече. Стига! Стави, давай, кари. Браво, Жека! Това е през 2015-та. Ох, аз имам едно пребиване с Ски, обаче го няма документирано. Щото сигурно е било през 2010-та или не знам, там някъде. Нормален ден в Охайо. Това е следващият хайд в Wednesday. Стрелец. Я. Вземете, пуснете едно тото. Моте да вземете до лучите, да я знам. Стрелец. Айде всички стрелци, отивайте да пуснете по едно тото. Центрили лицето си. Today I'm going to be... Какво ще бъдеш? Кристиано. Роналдо. Кристиано. What the fuck? Аре бе! Кристиано. Роналдо. Руандо. Let's see. What? Muito gracias, aficio. Esta para vosotros. Еми, поне приложението му пусна това, което искаше. Когато снимаш клип за приятеля ти от Дубай, но си в родния град. Петло се обажда. Дева. Я сега скоро пак Дева. Отпада валутата лева и се превръща в евро. По същия начин, вие от Дева ще се превърнете в Девро. Пригответе се психически. Дева. Скоро отпада валутата лева. Така, сега, аз имам един въпрос. Има момичета, които постоянно скачат от връзка във връзка. Винаги си имат приятел. Въпросът ми е следния. Аз кога мога да се шмугна измежду тия гаджета, а? Кога ще мога да вляза в сървъра? Как става това? Кога ще е удобно аз да пенетрирам и изобщо кой е този момент от края на едната и началото на следващата връзка? Тази пауза между гадже 6 и гадже 7, това празно пространство, този интервал от безгаджие, това увисване в небитието, подобно на Лимбо, именно в тази зона на Тарковски, дето прави филм за нея, там ли се избира следващия кой ще е или той следващия се знае още в края на предишния? В тая почивка за цигара, да, какво вероятно правим? Просто си взимаме въздух измежду сериите ли? Между часа има преди следващия свободно избираем пенис ли? Това е много добро! Това е между пенис след единия партньор и непосредствено преди следващия намираме себе си ли? Какво правим? Ау. Или разбираме, че има нещо празно в нас, че трябва да се запълни, да се натъпче, то няма лошо, ама аз искам ли в такъв случай да се шмугвам аз там? Искам ли да съм с човек, който не може да е сам за 5 минути със себе си? Май не искам, не! Не! Определено! Ами добре, де, кой те кара да се шмугваш там? Защо просто не станеш гадже номер 7? Ами добре, де, ми гадже номер 7. Ама как? Имаш си гадже? Не. Искаш да ходим в купе тая вечер да видим какво ще стане? Не мога, утре се омъжвам. Лека! Пича леп да чат! Северно-македонски коментар. Вие нямате история. Какво учат по история в Северна Нека Македония. За сметка на това, ние видим какво учат учебниците си по история. Готови ли сте? Айде. Учебниците по история в Северна Македония продължава да настоява, че Самуил е македонски цар, създател на македонско царство. Добре. Да. Пише, че цар Самуил е основоположник на македонската царска династия, които заедно с тримата си братя, Давид, Аарон и Мойсей, вдига въстание срещу българската власт през 969 година, хвърля я и създава Македонско царство. Охо! В държавата на цар Самуил се пишело на македонски славянски език. А глаголицата, създадена от Кирил и Методий, е направена за да християнизират по-лесно македонските славяни около Солун, като в последствие славянската писменост се разпространила в други съседни земи, най-първо в България. Вау! От тях е тръгнало всичко. Mm-hmm, да.
Свети Климент, както ние всички знаем, е първият епископ, който е проповядвал на български език и е създател на Охридската книжовна школа. Според техните учебници, всъщност, е основоположник на Македонска църква. А както всички знаем, Македонска църква няма независима и до днес. В момента е зависима от Сърбия. Смятайте. И никога, дори откакто Северна Македония е независима държава, те никога, ама никога не са имали независима църква. Камо ли през 969-та, но учебниците продължаваме на тази. Да, друго учат. Ами хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сиете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!